Иван Георгиев е вече познат на зрителите на телевизия Стара Загора. През лятото той се препитава с продажба на дини и пъпеши, а през зимата вече 15 години допринася за коления уют в домовете на десетки старозагорци. Лично той зарежда стоката си от Добренище и Банско. Продаваните от него видове са ела и смърч. Цената на елхичките започва от 15 лева и стига до 30 лева, като тя се определя в зависимост от височината им. Интересът към тях се увеличава непосредствено преди празниците е около 20 декември. Купуват ли си Старозагорци естествени охи? Купуват, ама слабичко. Какво е преимуществото на тези охи пред изкуствените? Това си естествена елха, за се, миризмата. Иван се надява и тази година да не му остане нито едно дравче преди коледа и препоръчва на колебаящите се поради постоянно падащите будлички да не се чудят, защото именно те са за берекет през новата година.